нова хапка, нова глътка книги, които току-що взимаме от печатницата и ще тръгнат към авантосите, авантаджиите на Аванта. Историческия път на бялото братство през вековете. И нова корица на книга към здравето. Внимавайте, не взимайте други книги, библиотекари. Като видите друга корица, веднага ще объркате. И ще вземете 2000 книги, тръгват по пътя към Еорит и по пътя към Детлюб. Повелята на учителя да разпространяваме неговото учение. То не е негово, то е божествено, но няма значение, нали? Да вдишаме дълбоко, да задържим въздуха от възхищение към всичко това, което е оставил той. На кого? На нас. На разпространителите, които разпространяваме без да продаваме учението му, без да превръщаме учението му в стока, за разлика от някои други. Няма да упоменавам кои. Драги мили мои съселени, благодаря на пенсията на Детлюб и на Емо и на още няколко същества, да не обиждаме думата човек, защото ако Бог е сътворил човека в нашия вид, е бил голям задник и е бил много глупав. Следователно, ние нямаме нищо общо с този Бог, който е Бог на мъдростта, Бог на любовта, Бог на истината, защото ние сме относителни същества, които днес ни има, утре ни няма, които днес раздаваме книги, утре ги четеме, дали ги разбираме или не ги разбираме е отделен въпрос, дали прилагаме или не прилагаме е отделен въпрос. Ден благословен до следващия клип, в който така и така ала-бала, дрън-дрън-та пляс. До следващия клип. Чао!